снимаме тук. Така, това е банята на Миленката с душ кабината, която си е проблемна от много време. Дори тук имаше преди това едно равче, което обаче се счупиха тия неща и съм го качил горе някъде, където има за чистене и за махане. От отдавна самата кабина е за, защото е трудно за поддръжка, е за махане. И какво исках аз за нея? Да. Ето тук примерно. Тук от тежестта и от лошото слагане вече има тук, това е счупеното счупено, другото счупено. Горе-долу чакахме да се дочупи самата душ кабина, за да я махнем. И днеска обаче се случи, нали, най-сериозният проблем. Да видим, аз ако се върта така, дали няма да е по-добре. Добре, няма да бъде. Който е, тук се пуска душ кабината, този душ си работи. Като се върне обаче към слушалката, продължава да шурти водата, но тук абсолютно нищо не пуска и де-факто шурти някъде, ето тук отзад и подлива, излива се тук от тръпчетата. Де-факто цялата вода отива отзаде и под корито. Може би и от тази страна има вече някакви мизери. Аз не трябваше да я пускам. И де-факто остана време да я примерно разглобим утре и да сложим някакво временно решение с едно параванче тук да има. Ето тук да има параванче с някаква завеска и единственото хубаво да бъде качествената душ пита и там новата кабина. Но това е за след разглобяването. През това време ще решим проблема с баните, нали, скъпането или в Лозен, или тук при сестрата на Миленка. Това е на видеото.